Са шампионите, специално с най-бързите коли. Ето го идва едно бързо Ауди, най-мощната машина, вижте го шампиона. С най-бързото Ауди, Мерцедес и характер и капите, идва шефа с най-бързия Мерцедес. Идвайте на старта срещу бързото БМВ. Обичаме си колите, харчим си парите, само шампиони сме тука. Шефката на всеки помага, най-бързите коли идват при Мария Пи в Автозон. Елате в Автозон, най-добрата фирма, най-лъскавите коли само за лидери.